Над 200 изявени ученици и отличници от община Разград днес бяха отличени с награди от кмета Денчо Бояджиев. Той им отправи поздравления за постигнати от тях през учебната година успехи на областни и национални състезания, олимпиади и конкурси. Хубавото е, че всяка година залата е пълна, което означава, че всяка година има приемственост, което означава, че всяка година имаме все нови и нови момичета, момчета, които доказват, че в Разград, в Лудогорието, живеят, учат, творят изключително умни и талантливи деца. Искам да ви пожелая и през новата учебна година успехите да бъдат още по-големи, успехите да бъдат още по-впечатляващи. Срещата на кмета се изявили се през учебната година ученици по повод 24 май е традиционна. Тя се състои всяка година в навечерието на празника на българската просвета и култура.